Библията е много ясна относно спасението. То не се основава на това колко сте добри. Много хора си мислят, че са доста добри и че ще отидат в рая заради добротата си. Но Библията учи в Римляни 3 глава, 23 стих, понеже всички се грешиха и не заслужават да се прославят от Бога. Библията също учи в Римляни 3 глава, 10 стих, както е писано: няма праведен нито един. Аз не съм праведен, вие не сте праведни, и ако беше нашата доброта, която ще ни заведе в рая, никой нямаше да отиде. Първо, признай, че си грешник. Библията казва в Откровение 21 глава 8 стих: а колкото за страхливите, невярващите, мръсните, убийците, блудните, чародейците, идолопоклонниците и всички лъжци, тяхната участ ще бъде в езерото, което гори с огън и сяра. Това е втората смърт. Аз съм лъгал, всеки от нас е лъгал, така че всички ние сме съгрешили и сме правили неща дори по-лоши от лъжата. Нека си го признаем. Ние всички заслужаваме да отидем в ада. Второ, осъзнай наказанието за греха. Но Библията казва в Римляни 5 глава 8 стих: но Бог показа своята любов към нас в това, че когато бяхме още грешници, Христос умря за нас. Исус Христос, понеже ни обича, дойде на тази земя. Библията казва в първа книга на Тимотей, 3 глава, 16 стих, че Бог се яви в човешка плът. Бог прие човешки образ. Той живя безгрешен живот. Той не извърши нито един грях, но те го биха, оплюха го и го приковаха към кръста. Библията учи в първо послание на Петър, 2 глава, 24 стих, че той сам понесе в тялото си нашите грехове на дървото. Така че всеки грях, който някога сме извършили, все едно Исус го е извършил. Той бе наказан за нашите грехове. Тогава те взеха тялото му, след като той умря, и го сложиха в гробница. В Деяния на апостолите, 2 глава, 31 стих се казва, че душата му слезе в ада за 3 дни и 3 нощи. 3 дни по-късно той отново се надигна от мъртвите. Той показа на учениците си дупките в ръцете му. Библията е много ясна. Исус умря за всички. В първо послание на Йоан, 2 глава, 2 стих, се казва, че той умря не само за нашите грехове, но и за греховете на целия свят. Но има нещо, което ние трябва да направим, за да бъдем спасени. В Библията се задава този въпрос. В Деяния на апостолите, 16 глава, 30 и 31 стих. Господа, какво трябва да сторя, за да се спася? А те казаха: повярвай в Господ Исус Христос и ще се спасиш ти и домът ти. Това е всичко. Той не каза: присъедини се към църква и ще се спасиш, покръсти се с вода и ще се спасиш, живей добър живот и ще се спасиш, покай се за всичките си грехове и ще се спасиш. Не! Той каза: повярвай. Повярвайте, че Исус умря, бе погребан и възкръсна за вас. Най-известният стих в Библията, който дори е написан на дъното на чаша в заведение за бърза закуска, е толкова известен, че почти всеки е чувал за него. Евангелие от Йоан, 3 глава, 16 стих. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Вечен означава завинаги. Исус каза в Евангелие от Йоан, 10 глава, 28 стих: аз им давам вечен живот и те никога няма да загинат и никой няма да ги грабне от ръката ми. Той също каза в Евангелие от Йоан, 6 глава, 47 стих: истина, истина ви казвам, който вярва в мене, има вечен живот. Така че ако вярвате в Исус Христос, Библията казва, че имате вечен живот. Ще живеете вечно. Не може да изгубите спасението си. То е за винаги. След като сте спасени, след като сте повярвали в Него, то е за винаги. И без значение какво ще направите след това, вие никога няма да изгубите спасението си. Дори ако извърша някой ужасен грях, Бог ще ме накаже за това на тази земя. Ако убие някого днес, Бог ще се увери, че ще бъда наказан. Ще отида в затвора или ще получа смъртно наказание. С каквото и да ме накажат на тази земя, Бог ще ми даде заслуженото. Аз няма да отида в ада.
и нищо, което да направя, няма да ме прати в ада, защото съм спасен. И ако отида в ада, значи Бог е излъгал, защото Той обеща, че който вярва в Него, има вечен живот. И Той също каза в Евангелие от Йоан, 11 глава, 26 стих: и никой, който е жив и вярва в мене, няма да умре до века. Има много примери за хора в Библията, които сториха доста лоши неща и все пак отидоха в рая. Как? Защото са много добри? Не, защото повярваха в Господ Исус Христос и техните грехове са простени. Други хора, които са живели по-добър живот в очите на света, или може би наистина са живели по-добър живот, ако те не вярват в Христос, те трябва да отидат в ада и да бъдат наказани за греховете си. Доведи се само на Христос за своят Спасител. Нека да завърша с следната мисъл. Един от учениците му зададе на Исус следния въпрос. В Евангелие от Лука, 13 глава, 23 стих: Господи, малцина ли ще се спасят? Това е добър въпрос, нали? Повечето хора ли се спасяват или са по-малко? Кой след вас мисли, че повечето хора на света ще отидат в рая? А отговорът беше в Евангелие от Матей, 7 глава, 13 до 14 стих. Например, влезте през тясната порта, защото широка е портата и пространен е пътят, който води към погибел. И мнозина са онези, които минават през тях. Понеже тясна е портата и стеснен е пътят, който води към живот. И малцина са онези, които го намират. И след това той каза следното в Евангелие от Матей, 7 глава, 21 до 23 стих. Не всеки, който ми казва: Господи, Господи, ще влезе в небесното царство, но който върши волята на Отца ми, който е на небесата, в оня ден мнозина ще ми рекат: Господи, Господи, не в Твое ли име пророкувахме, не в Твое ли име бесове изгонвахме и не в Твое ли име извършихме много велики дела? Но тогава ще им заявя: никога не съм ви познавал, идете си от мене, вие, които вършите беззаконие. По-голямата част от хората на света дори не твърдят, че вярват в Исус. Но Бог предупреди, че дори сред тези, които твърдят, че вярват в Исус, които дори го наричат Господ, много от тях ще кажат: ние направихме тези прекрасни дела, защо не сме спасени? А Той ще им каже: махнете се от мен, аз никога не съм ви познавал. Защото спасението не идва чрез дела. И ако се доверявате на собствените си дела да ви спасят, ако мислите, че ще отидете в рая, защото сте били кръстени с вода, или че трябва да живеете добър живот, за да се спасите, или да спазвате заповедите, или да ходите на църква, или да се покаете за греховете си да се спасите, ако се доверявате на собствените си дела да ви спасят, Исус ще ви каже един ден: махнете се от мен, аз никога не съм ви познавал. Трябва да повярвате в това, което Исус направи на кръста, като умря за вас, бе погребан и възкръсна. Това е вашия билет към рая. Ако се доверявате на нещо друго за вашето спасение и кажете: аз ще отида в рая, защото съм добър християнин и върша всички тези прекрасни дела, Той ще ви каже: махнете се от мен, аз никога не съм ви познавал. Той няма да каже: аз ви познавах, защото ако Той ви познае, Той е завинаги. След като Той ви познае веднъж, вие сте спасени завинаги. И ако отидете в ада, то е защото Той никога не ви е познавал. Когато сте родени отново, вие ставате Негово дете. И това е завинаги. Може да бъдете черната овца в семейството, може да Бог да ви накаже на тази земя, може да провалите живота си тук, но не може да изгубите спасението си. Повярвайте в благата вест. Помолете се на Бог да ви спаси. Пример със следната молитва. Господи Исусе, аз съм грешник. Признавам, че съм грешник. Аз знам, че заслужавам да отида в ада. Но вярвам, че Ти умря на кръста за мен и възкръсна след 3 дни. Моля Те, спаси ме сега и ми дай вечен живот. Доверявам се изцяло на Теб, Исусе. Амин.